след като свърших професионалния матч, с който победих Колин Дейвис в Америка, пребрах се към България, за да се подготвя за предстоящи състезания, на които не успях да се справя. Тук в момента благодаря на Федерацията за възможността. Играх спаринг с Имане Калиф, 66 кг, и мога да кажа, че това за мен е мъж. Разочароващото е, че тя в момента разбива сърцата на всички, които са се готвили 4 години, 8 години. Олимпийската подготовка, знаеш колко е дълга, и изведнъж тя пристига, не знам как да го наричам, пристига и чупи носовете на всички, пребива ги с мъжката си сила, защото за мен това е мъж. Това е. Имах личен допир, спарингите мога да ти ги пратя да ги гледаш. Изиграхме, мисля, че 4-5 спаринга в продължение на 2 седмици, не съм сигурна. И аз бях единствената, която игра спаринг с него. И даже после дойде да ми благодари, че играхме спаринг, защото никой друг не искаше да играе спаринг. Аз нямам страх от никой, но в последствие тя беше на лагер в Америка и януари месец я засекох. Не знаех, че е жена. Наистина не знаех, че е жена. Тя игра с Михаела Майер спаринг зад мене, и аз викам, кое е това момче? Нали? И тя, Михаел Майер, ме вика, това е момиче и ще играе на Олимпиадата. И аз викам, не, няма. И тя вика, не, ще играе на 66 кг в твоята категория. И после се срещахме в България. Оги, какво да ти кажа? Разочароващо е всичко, което се случва. Разкажи ми, когато започна спаринга, какво усещаше ти, защото ти си играла други спаринги, имаш и мачове, игра на квалификациите. Каква беше разликата? И разкажи ми усещането просто да играеш с такъв човек. Така, мога да кажа, че когато играя с мъже, аз се подготвям, те ми помагат, малко натискат ме докато играя, но тук разликата е друга. В момента, в който тя получих удар от нея, това беше мъжка сила. Потвърждавам, че това беше мъжка сила. Но разликата е там, че ние играхме професионален бокс, ние играхме аматьорски и на нея това и хареса. И мога да кажа, че техника всичко притежава. Окей, няма проблем, но определено беше разликата огромна. Няма нищо общо с жените. Няма нищо общо с жените. Оги, ще ти пратя спарингите да видиш. За мен това е мъж. И по начина, по който се движи на ринга, по начина, по който нагло се държи, защото сега също видях, че се държи много нагло с италянката, с другите момичета, които ги пребива. Сяда им, отваря им да излезат от ринга въжетата. И с мен също се държа така, почна да се плези, почна да се пули и така нататък, което показва, че аз съм над вас. Аз съм повече от вас. Аз имам нещо повече от вас. Да, ние знаем какво е. Знаем какво е. Не си жена. Това е нещото повече, което имаш. Беше ли наранена от ударите? Имаш ли проблеми, някакви цицини, нещо аркада да ти отворила, да те болеше главата, защото каза мъжка сила. Сега... Оги, аз съм доста здрава и доста съм силна, но не ме е наранила, но се усеща. Не ме е наранила нещо да ми има по мене, но се усеща. Тъй като аз идам от много добра форма от Америка, от матч, от лагер, аз бях подготвена. Нали, но все пак не съм очаквала, че имам спаринг с нея. Това, че ме е ударил, това е част от играта да бъдем ударни в спаринг, в тренировъчен процес. Не съм стигнал до там да имам аркади, кървища и така нататък, но определено ми се налагаше повече да се защитавам, отколкото да атакувам. Определено. Добре, нещо говорихте ли си с нея, с останалите от отбора на Алжир? Нещо говореше ли се точно за това, че на практика тя миналата година я дисквалифицираха на световното първенство? Нали, говореха ли другите отбори, от нейния отбор, от другите отбори, които бяха там? Да, говориха. Един от спарингите, които имахме, мисля, че седмица преди странджата, треньор ми Ибан Кейсън беше там с мене и нейните съотборнички от Алжир дойдоха лично при нас и казаха: Имане не е мъж, тя е жена, защото нейните роднини и тя живеят високо на планината, там където нали, по друг начин се случват нещата, и аз и треньора ми така просто гледаме странно и казваме: какво имате предвид, нали? За нас тя е момче. И тя казва: не, тя е момиче. Те дойдоха лично да ни кажат, че тя е момиче, че много е висок тестостерона, че не знам си какво, не знам защо, някакви измишлотени пълни глупости, и казаха, че тя е една от най-добрите и се подготвя в Америка, нали, това, което го знам, и сега няма да е наказана от
европейски и световни състезания, но пък продължава олимпийския си кръг, което значи, че има явно някакви дразги в федерациите. Едните разрешават да участват мъже, жени, трансджендерите, ако мога така да ги нареча, други не разрешават. Много е странно. Определено дойдоха да ни кажат, че тя е момиче, но за нас тя е момче. Сега, когато ти прави спаринги с нея, на практика това беше преди турнира Странджа. Точно така, февруари месец. Очакваше ли се тя да играе на турнира, защото тя на практика не игра, но тогава, когато правихте спаринги, знаеше ли се дали тя ще играе или в последствие я спряха? Така, нещо, което аз веднага попитах Боби, треньора, Боби Георгиев, попитах го, тя ще участва ли? Много ми беше важно, Боби каза, ще проверя. Ние не бяхме сигурни дали ще участва, но автоматично Боби ми каза, че тя има забрана. Тя има забрана на турнири, забрана на европейски, забрана на световни. Пак казвам, само Олимпийските игри разрешават да участва, което значи, че това е най-високия връх. Много и пука за световно, много и пука за европейско, Олимпиадата е друго. Така че в този момент не участваше на Странджата, явно наистина е получила автоматично неразрешение, че ще участва и тя си тръгна за Алжир в момента, в който Странджата почна. А с Микаела Майер, когато правеха спаринги, как бяха нещата там, тъй като Микаела си е на много голямо ниво, тя си е световна шампионка, топ боксер, в смисъл от жените е най-доброто от най-доброто. Да, така, мога да кажа, че Михаела Майер е 3 категории в момента над мене. Нали, аз съм 60-61 играя, тя е много над мене. В момента, преди играеше моята категория. Така се случи, че аз отивах в залата да играя и с Михаела Майер спаринг, защото ние си помагаме взаимно. А както виж, аз играя с по-големи, което значи, че моята сила знаеш каква е. Играя с по-големи и играя с по-качествени боксьори, което съм благодарна. Влизам аз в залата да се загрея, Михаела Майер играе зад мене с него и аз не се обръщам да гледам, защото си викам, тя играе с момче, не е проблем, нали, няма какво да гледам, загрявам се, слиза от ринга и Михаела Майер вика, тя е момиче и ще играе на Олимпиадата, да знаеш, ще играе в твоята категория 66. И аз викам, не, това не е момиче. Тя вика, не, това е момиче. И седиме с треньора ми Иван и я гледаме така, походка. Нито гърди има, нито нищо. Няма нищо женствено. Веднага я проверих в социалните мрежи. Може да влезете всички. Имане Калиф се казва. Това е мъж. Спарингите, които тя направи с Михаела Майер, Михаела Майер каза, тя ме преби. Тя ме преби. Викам, как така? Вика, е така, за мен това е мъж. Вика, аз играх с мъж. И вика, внимавай на Олимпийските игри, защото това ще е конкуренцията, която, нали, ще е в кръга. И аз викам, надявам се първо да стигнат, да се квалифицирам, вече по-нататък ще го мислим. Вика, да, но тя е много силна и удра и е мъж. Това и бяха думите. И ние с Михаела Майер продължение на една седмица обсъждаме това нещо. Но тогава не се разчу, защото никой не вярваше и не знаеше, че ще бъде допуснат Имане Калиф на състезанието на Олимпийските игри. В момента е на Олимпийските игри. А аз от 2 месеца говоря, че играя с мъж на спаринги, никой не ме чу. Ето го момент. Аз съм единствената от България, която имаше допир до нея. Имане Калиф след всеки спаринг, благодаря ти, че игра с мене, благодаря ти, че това благодаря. Ма няма какво да ми благодариш, аз не мога да ти благодаря, че ти си мъж и играеш с жените. Не мога да ти благодаря, че взимаш медалите на всички, които са тренирали 4 години, 8 години, специфично по принципите за Олимпийските игри. И изведнъж се качваш на ринга и за 40 секунди хората спират да играят, защото им чупи носовете и нещо друго. И сега италянката седи и реве момичето. Сега ще видиш как ще вземе първо място. И ще видиш как всички жени и всички хора ще се дигнат на бунт заради това нещо. Ще видиш просто.